Къде отиваме, тати? Вилата. Какво ще правиме? Бабау! Отваряме сезон 2025. Отиваме да оправим градината и да поиграеме. Къде отиваме? Вилата. Yes! Чао! Вилата отиваме. Я му кажи здравей. Здравей! Здравей, куче! Кажи му здравей. Как си? Давай. Браво. Дай на тук. Ай. Ми ето, виж колко си добра. Можеш ли да се сложиш в багажник? Аз ли трябва? Ай. Айде. Йоу! Йоу! Йоу, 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 йоу! Йоу, йоу, йоу! Сезон 2025 ще бъде открит. Ще правиме какво? Градината? Какво ще правиме в градината? Какво ще засееме? Картофки, домати, лук. Кажи още какво? Краставички. Ти какво? И какво? И кики! Какво е кики? Я кажи ти на камерата. Кисело. Кисело мляко. Има пия. И ще го пиеш? Да. Добре. Чао. И какво ще правим тук сега на магазина? Купуваме вода. Кое искаш? Пилки. Кое точно? Пия. Да пиеш айран, значи? Да. Я кажи. Пием кики. Да. Как си слезнала вече, бе, кокон? Айде, идвай. Якито трябва да вземем обаче сега. Първо слизай. Първо слизай. Скок. Опа! Къде си вече? Я кажи. Стигна ли? Кое да отворим? Ланца? За къде ще си го слагаш? На устните? Да. Що? Татишко. Аде. Айде, покажи сега как си слагаш. Браво! Сложи ли? Да. И сега вече къде си? Да. Какво искаш? Добре. Какво правиш вече? Пиеш? Така, тука барбекюто. Мали какво ще се прави тази година? Ти пина ли си? Да. Хубаво ли беше? Да. Аде ти му милук. Така, ето е Маги. Нашата градинка е ето тук ще бъде. Какво искаш? Да скоча? Нали? Покажи къде ти е пясъчник. Кажи, къде искаш да ходиш? Айде. Но виж тук, я да видим, има ли вода? Майко, я гледай колко лед. Я гледай са. Гледай са. Чакай сега, това тата ще го вземе.
И сега какво правиш? Правя по тази редове. Така ли? Тази си саде. Тук да сядам и какво да правя? Папа. Да папам. Да. Още не е готово. Добре, и какво друго? Трябва чакаш да седнеш с пеката и чакаш. Добре. Ето това е къщичката. Тук съм си лятото аз. Так. Какво викаш, искаш да папаш? Хлебче? Да. Сега ще ти дам, чакай. Къде е това хлебче? Я да се едно хлебче. На кой ще го дадем? Маги. На кой? Маги. Ето. Така. И какво? Вкусно ли? Да. И какво друго? Еми да, значи сме така с майкото. Хапваме си и хлебче. Нали така, тати? Да. И какво правим друго? Играем ли? Да. На какво? На сладолет? Да. И сега я кажи, къде ще ни е градината точно? Къде ще я правим тази година градината? Къде ще правим градината? Е, тук ли? Да. Ето тук. Ето тук ще засадиме какво? Доматки. Значи ето тук са ни доматките. После ще има какво? Краставички ли? Значи ще имаме доматки, ще имаме краставички, ще имаме какво друго, тати? И други работи ще имаме. Лук. Лук. Да. Магданоз. Да. Друго. И Картофи. И какво друго? Самка. И? Самка. Какво е това, бе? Самка. Сламка. Да. А царевица? Да. Така че стойте апдейт да видите тази година какво ще бъде отгледано в ето този двор, който се намира до София, всъщност София, този е София, вилна зона Малинова долина, втора част. Ето къде сме позиционирани ние. Така че стойте и гледайте как ще се отгледат най-вкусните и хубави доматки, краставички. Какво ще казахме? Лук, тиква. Не, тиква, може тиквички ще видим как ще са, че краставичките и тиквичките не е хубаво да са много близко едно на друго, а както виждате, нашата част не е много голяма, която ще отделиме за градинката, която отделяме за градинката. Това ще ми е, мисля, че пети сезон, ако не и шести сезон, гледане на градинки, като се започне от доста аматьорски и тази година ще видите как ще си я направим. Къде сме сега? Тук какво има? Я покажи. Вилата. Лейките, дръвчетата. Йоу, слънчицето най-накрая изгря. Кажи нещо, тата. Everything is fine, everything is okay. Йо. Добре, отиваме да вземем кое? Латката и каките. Здравейте! Как си? Как си? Какво правиш? Иски с Айде. папави. Здравей! Абе, папави. Еми, аз съм на вилата ти. Къщи. И ти си вкъщи ли? Да. И какво правиш? Айде ти имаме къщата. Айде, да влизаме. Давай първо в малката, в палатката. Айде, влизай. Тук. Аз съм малка ти. Айде. Айде ти имаме сами къщата. Там ли? Тук. Тък. Ние отиваме на пясъка.
Оп! Къде седнахте? Маги, здравей да играеме! Имаме. Аз имам. Бъдат мачи. Аз? Мечи. Каквата? Как? Каката се маха идва Маги. Кино. Добре, служи го да те гледа той. Какво ще направиш? Айде направи един сладолед. Саде. Аз съм тук и те чакам. Още не е той. Не е ли готово? Не е той. Айде, слагай. Готов ли е? Да. Я да го видя. Покажи ми го. Охо, вкусен ли е? Какво стана, бе, тате? Сладоледа къде ми е? Бил. И какво му стана на този сладолед? Не, това е кофичка. Кофичка ли направи? Да. И какво друго можеш? Формичка. Формичка. Айде, Айде оправим формичка. Айде, прави. Бяхме малко, видяхме какво се случва. Нали, тати? Какво? За градинката и за всичко, нали? Сега нашия въпрос към вас е: вие ще съдите ли нещо тази година? Какво ще бъде то? Дайте малко в коментарите някакви идеи, как, що и какво, и да обменяме. Да показваме и сами да отглеждаме готините, какво? Доматки, краставички, какво, тати, друго? И лук. Ето. Йоу, това беше от нас. До скоро, до следващия влог, и стойте апдейтнати, за да видите какво точно ще отгледаме ние тази година. Йоу!